Знаеш ли кои превозни средства са най-честата мишена на крадците в Европа? Нови данни разкриват тревожна статистика. Над 60% от откраднатите МПС-та са точно на две марки. Toyota и Lexus оглавяват класацията за най-крадените автомобили на континента. Техните хибридни двигатели имат скъпи катализатори, които често се търгуват на незаконният пазар. Катализаторът, както и вие мъже и аз знаем, има ценни метали и това го прави предпочитана мишена. Интересен факт е, че не само автомобили биват крадени, но и камиони и ремаркета, особено в места, на които има по-слабо видеонаблюдение. И въпросът идва тук: как да се предпазим и да не станем жертва на такова действие? Експертите дават следният съвет: двойно обезопасяване, аларма и GPS тракер. И за да не се лутате в интернет да търсите кое е най-подходящото, ние от GPS България може да ви направим безплатна консултация.